Защото Житокът е местоположението. Челечито, крепост Челечито. Има и пътека. И знаци по дървената. Има един хълм срещу нас. Не ги бороите. На 10-15 метра пред нас. Да не е било. Тук е крепостта. Навигацията, трябва да гледаме навигацията. Открихме. Тя си била нещо много малко. Там нагоре, качваме се. Камъните от там. Да. Камъните би слово да бъдат от крепостта. Стена, но всичко е в руини. При холма са вижда. Так е. Аз като ти казах, где е викам, а и тук е в тези работи. Крепост Челечито. Челечито, то малко италианско името. Челечито. Крепостта е била малка. Камъница разхвърляме. Наенена пастървата е под крепостта, значи. И манерски изкупи. Купали са момчетата. Да, ей го хоро само е тук се вижда. Ева. Цяла бучка. Цяла бучка. Цяла бучка хоро само се разтъква, разпилява се. Разгорбява се от атмосферните условия.
какво е представлява крепостта. Ще намерим за тях за този крепост карти, планове, скици. Е, там надолу има. Не крепостна стена, ами... Кула. Кула. Крепостна кула. Какво са виждали, ами... Някои зверове са крятай тук, да? Може и мички да са, чакали. И маняри също. Нагоре и там, нагоре, долу по... Местните горе не знаят, че има такива работи и кой-кой. Давай, нали, питахме двама и казват, че каква крепост има тук. А, те не знаят, че имало крепост. Ами... Хората ни учат, не си учат история. Зидови. Его, ладно, видиш, основи, бе. Основите зид. И много добре са запазил. Знай надолу колко е имало още, защото тук като гледам от лявата страна има пръс, много пръс. Ето е пръста, смесена с камъни. Това е от стени.
Я, да. Пана в една дупка. Дупки има. Се виждат срещу мене на 5-6 метра камъните. Неже да са от крепостната. Сега надолу склон. Склонът е много стръмен. И по права линия може би има към 100-150 метра се виждат керемидите на село Енина. И слиза в дерето. Продължавам крепостта. Още надолу, но понеже много и гъсто е обрасло с дървета, нямам намерение много надолу да слизам. На този хълм се е намирала челечето. Кула от крепостта. Долу става стръмен. Чувам дерето. Пастърват. Долу е Енина пастърват. Място е имало кръгла кула, която е наблюдавала местността от тук надолу. Понеже обратно с дървета нищо не се вижда. Значи това в момента е юго-западната страна на самата крепост. А срещу нас, зад ето и възвишение, е стръмно и се спуска склона към дерето на Енинската река. Е високо и има хубав поглед върху околността. Сега в момента отивам към източната и страна. Много трудно се върне. И там не се виждат. Ето тук са попали и манярите. Нямата. Да.
мене тук има камъни много. Може да имало някаква сграда. Купчината хич не е малка. И е там по-нататък. От 10 метра пак има втора купчина. А е още една иманарска. Иманарски изкоп. На възвишението. Значи са направили крепостта на пресечен конус на той възвишение. Но не съм знае от кое ниво е почвала сама. Значи хода е бил от едната страна. Ай, ну как пусто. Камалите на стената. Значит,
нас е тук има един хал. Той го хал на среща. Значи пътя е бил тук. Значи от север, това е северната страна. Северната страна. Значи от тук от северната страна се е влизало към крепостта и хода е било тук най-удобно, защото другите места е много стръмно. Вляво, отясно, направо е дерето Енинско. Енинско дере, пастървата. А тук е отляво е друго дере. Извън крепостта има разпърляни камъни. Още имало и охранителни заграждения, градежи, стени. Там от отгоре, където бяхме, още в началото. Нали видят, че там имаше доста камъни. Откъде ще слизаме сега? Всякъде има борове. Усети борове. Които помагат да се прикрие крепостта. Да. И трудно се намира. Да. Визуално трябва да, на 5-6 метра да отидеш до крепостта и да видиш. А, да. Зидовите. Да, да. Да, и така е имало преграда нататък. Да, да. Ето е целият хълм, но нагоре е било преградено. Да. Може би ще е било това първия ред, първата стена, а пък у нас, където бяхме на големите изкупи там, да имало втори ред. Да. Втори ред. Значи още на пътеката, като сме се качвали, се вижда, ето където е заравнена като площадка, е имало нещо като пост, ограждение, защото камъните много са разхвърляни наоколо. И тук е нагоре, някъде ще е почвала първия ред крепостна стена. Охранителен пост да имало, ето е маркировката на дървото. Това е пътеката за крепостта. Не е надалече. Не е надалече от Енина. Село Енина, нали така се казва Енина? Село е нема. Ами те са се свлекли от крепостта. Значи ето по права линия около на 20-30 метра започва крепостта. Защото билото се вижда и може и да са го подравнили на пресечен конус. Изглежда. Да, и камъните са, като са е съборили и са търкалили надолу. Е, до и тук са стигнали, ти по-надолу вече някъде да стигнат. Но от дъждовете и от... Порой нищо чудно да са се поскрили доста камъни под земята. Ами, много време минало тогава, когато е функционирала. Е, още една пътека от дясно. Още камъни има тук. Да, е тук има цяла купчина. Е, тази купчина е тук, къде се изпряла в дърветата. Камъни. Значи крепостта може и до тук да е пристигала. Ето една полянка е тук. Нищо чудно е това да е било в
където е на 5-6 метра, от като е била цялата в огранена с крепостна стена. Вероятно външната. Айде да си върнем за днеска толкова. То е било сериозно съоръжение, бе. Да. Се наслаждаваш на боровия въздух. Тук е отвесен склон и зато и са избрани крепостта на този място. Ето го стръмния склон. Места са избирали за по-малко градежи, по-малко строителство. И недостъпно за врага. Да. Стабилизируя. Като идахме за крепостта, табела не намерихме, ама навръщане. Навръщане я видяхме. Това е крепост. Минахме от източната страна. Това е крепост, табелата на крепостта. Чилечето. Златилица. И непосредствено до къщите. На края на източния част, източната част на селото. Сега е правена тъскъщата, тя не е... Ами тя нова. Ето го, пътя е от тук. Табелата, наляво. Пътеката е наляво и е тези двата хълма. За дърветата. Къде са зелени в момента. Тук може да съм минил да е тук, тъй има до някъде. На 20 метра свършва пътя. И нагоре за крепостта. Приблизително маршрута е 15 минути. 15 минути пеша. До тук с кола. Има къде да се спре. Краят. Селото.